Здравейте, хора! И днес искам само да съобщя, че преди имах 8 абоната, сега имам 12 абоната. 12 абоната. Но се радвам много, че имам 12. И целта ми е 50 абоната, за да отключим лайв стрима. Да лайв стримвам тези игри, които ви искате. Коментирайте под видеото, като включа лайв стрим, кои игри искате да лайв стримам. Например, GTA 5, Fortnite, Roblox, някаква игра. Коментирайте. Но първо трябва да стигнем 50 абоната, за да може да го правим. Тъй, че абонирайте се, ако ще казвайте на познати да се абонирате.